В петък следобед, здравейте, гледате всеки следобед с мен Криси и аз съм ваша компания в оставащото време до 18 часа. Вижте и темите, които сме ви подготвили в последния работен ден. На 10 юли петък във всеки следобед с Криси ще видите какво представлява алкалната диета, режима, по който поудяха всички звезди, подробностите от диетолога Огнян Симеонов. Кои са по-интересните събития от културния живот, разказва репортерът Ивелина Кунчева. В рубриката Дрес-код с Веселка Кръчунова днес обръщаме внимание на дънките, вечната модна тенденция. Продължаваме темата за фъншуй в дома и какво не трябва да правим, за да привлечем късмет и благоденствие. На финала на предаването ще разберете повече за първият български фентъзи анимационен сериал. Деси Жаблянова разговаря с неговите създатели. Темите в предаването коментирайте на страницата ни във Facebook. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Няма как да не ви напомня и за начините да се свързвате с нас. В социалната мрежа Facebook ни откривате като Всеки следобед с Криси, изписано на български език. Можете да пишете там, да коментирате темите в предаването и да гледате предишни издания на Всеки следобед. Можете да ни пишете и на нашия имейл адрес всекиследобед@kanal3.bg. А ако нямате достъп до телевизор, да ни гледате наживо в сайта на телевизията www.kanal3.bg. А в следващите минути ще си говорим за един нахранителен режим, по който звездите буквално полудяха. Така наречената алкална диета. За и против нея, за предимствата и недостатъците на този тип хранене, ще си говорим с диетолога Огнян Симеонов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Може би преди да започнем да говорим конкретно за тази диета, е добре да ни кажете защо е важен алкално-киселинният баланс в организма. В принцип всички, които са минали на тази диета, да се каже, но нека да подчертая, че диета не е някакво ограничение. Това си е хранителен режим, което включва поне 4-5 хранения. Важно е това нещо в организма от гледна точка на това, защото сега започва да настъпва нещо като мода това. Иначе от здравословна гледна точка, действително алкално-киселинният баланс на организма е важен и е важно да се храним с тип алкални храни, които склонят към вегетарианство, защото всеки човек, който иска да провери тази информация, интернет е достъпно място и там може да види кои храни са алкални, кои са киселини, но това в никакъв случай не изключва киселините храни. Това значи, че хората, които ядат месо, не би трябвало да си забраняват. Ако искат обаче да излекуват някое заболяване или искат да се подложат на такъв тип хранителен режим, аз съм за това нещо, защото алкалната среда в организма е нещо изключително важно, но също така да кажем, че ние сме една съвършена машина, така че каквото и да ядеме, по какъвто и начин да го ядеме, колкото и да е кисела тази среда, ние успяваме да алкализираме, защото ние сме една алкална машина, която може да стопира около 7-7,5 pH в нашето тяло. Така че ако искаме нещо да дигнем алкалността му, предимно глупости съм чел да се пишат как може да се алкализира примерно водата. Водата, най-лесният начин за алкализиране не е с лимон или с някакви други скъпи струващи ионизатори. Два начина аз познавам, които са най-хубави. Това е такъв уред за такава жива и мъртва вода, която дига pH-то до почти 11 и мъртвата вода, която всички случаи пада до към 3,5. А защо е необходимо това? Ами, защото свойствата на живата и на мъртвата вода са много популярни, но много хора не знаят за тях, че дори мъртвата вода е един от най-мощните дезинфектанти. Тя може по такъв начин да дезинфекцира нашето тяло, че ако ние изпиеме чаша мъртва вода, всичко, което има по хранопровода, което е различни патогени, то може да ги унищожи. Така че има и плюсовете, и минусите. И да не забравяме, че нашето тяло има различно pH в организма. Това, че кръвта ни е алкална и ни е около 7 цяло и нещо, не значи, че ако ние ядеме кисела храна, ние ще падне нивото на pH. Единственото, което може да променим, това е урината и слюнкоотделянето с pH по-различно. Но да не забравяме, че стомашните сокове могат да паднат и до 1,5 до 2 pH, което е много ниско съдържание. Това не значи, че ще умреме. Истината е, че оксидацията е най-важното и това е кислородът в нашето тяло. Дишайки, ние успяваме да алкализираме средата.
Добре, колко време трябва да се храним по този начин, с тази така наречена алкална диета или хранителен режим, както и да го наречем, за да има някакъв позитивен ефект върху здравето, защото, нали, в крайна сметка това е основното, освен загубата на килограми, разбира се. Аз си мисля, че човек сам може да прецени това нещо. Когато се храни, за колко време можем да променим чрез хранене алкално-киселинния балон? За 2 часа. Толкова бързо? Да. Ако ние почнем да пиеме 3 литра вода, само жива вода, която е 11 pH, веднага урината ще ни се промени с мърдане нагоре на pH-то. Но нищо повече. Здравето не би трябвало да ни се промени. Ако обаче лекуваме някое сериозно заболяване, разбира се, че пак ще кажа някои неща. В алкална среда по-трудно живеят болестите, но да не забравяме, че някои неутрофилни бактерии живеят и в алкална среда, което учените могат да го докажат, и това просто прави на пух и прах алкално-киселинната диета, че в алкална среда не живеят бактерии. Аз много пъти съм казвал, че, разбира се, в алкална среда човек винаги е по-здрав, но какво да кажем, примерно за рак на кръвта, за левкемията, това нещо и в алкална среда расте, така че по никакъв начин не може да кажем, че това е най-важното човек да го направи, за да оздравее. Те са много принципите. Начин на мислене, начин на живот, дишането, някакъв вид спортна дейност, която да може да ни доставя кислород и оксидация на тялото. Това е едно да е от най-важните неща. Но от здравословна гледна точка, ако човек се храни с предимно алкални храни, е в пъти по-добре, отколкото да се храни с киселини. По този начин той клони към вегетарианство. За мен вегетарианството е една от висшите форми на хранене, а който обаче както иска да се храни. Аз лично за мен съм си избрал това нещо от години, още преди да стане модерно това нещо. Алкалната, защото аз съм вегетарианец и клона към веганство почти, но това е моя избор на хранене, но не казвам, че това е най-правилният режим за хранене за други хора. Добре, все пак хората, които не са прекалено наясно с алкалните киселинни храни, нека да нахвърляме няколко примера и съответно в какво съотношение трябва да бъдат едните към другите. Ами аз ще го кажа по-просто. Трябва да набрегнем повече на плодове и зеленчуци, предимно които са алкални. Каквото и друго да ядеме с много ниско pH, примерно да речем някои напитки газирани, които са кафяви на цвят, имат pH близо 2,9, което е едно от просто по-ниско pH от мъртвата вода, която аз имам такъв уред, който прави жива и мъртва вода, най-ниско сваля до 3,5. Но някои газирани напитки стават 2,9, което си е отрова за тялото. Но в тези храни има и други съставки, които са различни етилвкусители, които вредят по някакъв начин на човек. И ако той ги изключи и започне да пие повече вода, разбира се, по 2 литра, по 3 литра, ако може, ние нашето тяло ще може да го алкализираме. А най-лесният начин за алкализиране, това е една кафена лъжичка сода бикарбонат. Правил се експерименти, също така, защото аз много ме интересува тази тема. Как жива вода, която е 11 pH, или мъртва вода, която е 3,5, когато сложи една малка кафена лъжичка сода бикарбонат, мръцата вода от 3,5 дига стойността на 8,4, а високите съдържания на жива вода от 11 падат на 8,4. Един вид, тя локализира, и съветвам хората вечерно време по една чашка топла вода да разтварят с малко сода бикарбонат. Това ще е много добре. А пък има и различни филми, различни интересни така да кажем, изследвания върху содата, но говорим за сода, която е чиста за анализ, а не такава, която има примеси, защото в днешно време има много примеси в сода бикарбонат. Трябва да търсим по-чиста. Добре, може ли ако организмът ни стане прекалено алкален чрез храненето, водата, това, което казвате, по някакъв начин да се появи здравословен проблем, може ли да ни навреди алкалната диета? Не, по никакъв начин не може да ни навреди. Напротив, може да ни засили здравето така, че да станем по-неподатливи на заболявания. Това единствено може да ни предпази. И вие не знам дали знаете, и много хора не са чували дори за доктор Варбург 1931 година. Той прави такъв точно алкален хранителен режим, който успява да стопява туморните образования и раковите заболявания. Един вид превантивна мерка, как да се излекуваме от рак с алкална храна. Той е абсолютно прав за това нещо, че ако човек се храни по този начин, не дава киселинна храна, защото туморите са от киселинен происход. И ако ние предимно дигнем нивото на pH храни, не даваме храна на тези... Кажете конкретно, кои са тези храни?
Ами аз ще кажа всички плодове и зеленчуци. Най-лесно ще кажа всичко, което е от животински произход, има ниско pH и е киселинна храна. Един вид това е най-лесният начин човек да разбере какво е окално-киселинния баланс. Или в случая постенето по същия начин е това нещо. А всички бобови зърнени храни не са ли те киселини? Те са с много малко киселинност. Те са с по-високо pH, но пак казвам, пресните плодове и зеленчуци, ние ако имаме един баланс 60% да ядеме предимно локални храни или да го кажем просто пресни плодове и зеленчуци, каквото и друго да ядеме, нашата машина, съвършена наречено тяло, може да направи всичко така, че здравето да ни е в отлично състояние. Разбира се, хората се разболяват от различен тип мисли, от различен тип действия, от различен тип храни, които ние ядеме. Ако ние ги изключим и започнем да мислим по-позитивно, да пием вода, да излизаме на слънце, много по-различно се чувства, защото при човек много често липсват различни фактори хранителни. Това, че много често оставаме, примерно, без някои минерали и микроелементи, то води до различни депресивни състояния. Примерно магнезия, липсата на магнезии е в 90% в хората. А някои хора го набавят чрез хапчета или чрез нещо пиене, но най-хубавото приемане е трансдермалната терапия и това е мазане чрез кожата. Примерно има такива гелове, които намазваме в областта на корема. Тялото попива това, което е нужно и набавяме нужните количества магнезии. А чрез храните можем ли да си набавим магнезия? Може, но не е толкова. Днешно време, по принцип, в цялото човечество един проблем има и това, за което не се говори, че самата почва вече обеднява на различни микроелементи и макроелементи. Сега един българин, който ще стане известен съвсем скоро в света, че това е, че той е измислил нещо уникално за 14 дена да компостира всички видове отпадъци, които са от животински произход, от произход, които излизат от храна, от човек. Всичко това нещо може да го преработи и да го направи на чиста тор, която не е просто тор, чист компост, който е биологичен. И когато ние посадиме дадено растение, то израства с всичките му над 100 пъти над нормата качества, които имат, които до момента няма такъв на пазар, дори биологично чистите екоплодове или биоплодове и зеленчуци не притежават тези качества, които ще притежават нашите плодородни такива земи, които отскоро, разбира се, ще бъдат поръсени с този компост, който е биологичен. Все пак има хора, които си имат градинки, които ядат чиста храна. Можем ли да кажем, че това е в основата на здравето и общо взето трябва да се обръщаме към това или поне да намираме хора, които произвеждат за себе си малки количества и да си купуваме? Основата за здравето това е да бъде отгледано всичко с любов. Както децата, така плодовете и зеленчуците и към всяко едно нещо да се обръщаме с благодарност към него, че то ни дава, разбира се, нужните количества. Дори един шоколад да изядеме, ако ние сме благодарни, че този шоколад по някакъв начин ни задоволява сетивата, той под принцип няма да бъде вреден. Ако обаче ние го изядем и казвам, ние имаме да свалиме 5-6 кг, не трябваше да го изядем, той може би сега ще ми навреди. По този начин ние си навреждаме, защото мислите променят структурата на състава, който навлиза в нашето тяло. Колкото и странно да звучи. Както и да гледаме шоколада, се са си 500 калории, така че независимо от мисълта, която влагаме хапвайки го, ми се струва, че се са си... Ами ние ако вземем такъв шоколад, в който няма захар, да гледаме предимно да е 70% какао, в пъти по-добре, а най-добре е да вземем чисто какаови ядки, които са горчиви и в никакъв случай на повечето дами няма да им хареса, защото те обичат сладкото, за да задоволят сетивата си на любов към или липса на любов към тях самите. Добре, споменахте, че сте използвате вегетарианския режим вече доста време, клоняш към вегански, което общо взето се доближава и до алкалната диета. Можем ли едно примерно меню да дадем на нашите зрители, като отделните типове хранения, освен плодове и зеленчуци, защото казвам, че много общо, да, конкретно какво кажа, могат да хапят? Какво може да включва това нещо? И пак казвам, в никакъв случай не е нужно да забраняваме тези киселинни храни, така че много хора опитат в шопската селата, обичат да си сложат сирене, което се води за по-киселинна храна, но в никакъв случай, ако искат сирене, нека си сложат козе сирене или някакво биологично или хубаво биосирене, което по един или по друг начин ще даде много така позитивни неща за нашата здраве. Изварата има ли място? Изварата, между другото, от млечните продукции, може би за мен води класацията от към един от най-естествените и хубави млечни протеини, които са дори превъзхождат, според мен, сиренето.
Така че ако има човек, разбира се, да е направено от мляко, само 100% чисто мляко и нищо повече като други примеси, така че какво може да включва това нещо? Алкалната. Една обилна салата, което за мен е обилна, е 1 кг да си направя салата, която в нея спокойно може да се сложат различни видове допълнителни, като дали ще бъде царевица, дали ще бъде като мазнини, може да сложим маслиница и най-различните източници, но пак казвам, може да се слага и кашкавал, и сирене, и дори хората, които ядат месо, но да е в по-малки количества, не да изядеме пържово, което е 300 грама, но разбира се, някой културист, ако е тук, ще каже, разбира се, че трябва да изядам поне 400 грама мръвка и останалото количество, но те не знаят една тайна, че човек изяде ли над 150 грама месо на едно хранене, тялото автоматично му го превръща на мазнина. Ще дам един пример. Изяждаме 200 грама пържово, от които 150 ще бъдат усвоени, а другите 50 грама ще бъдат превърнати на чиста сланина. Така че хората, които се занимават с спорт, трябва да знаят едно важно нещо, което няма да могат да го прочитат никъде. Но хората, които се занимават с биохимия и физиология на човека, това нещо го знаят. Много интересно. Кои други грешки правим в храненето, основно, дори да основните не е в основните грешки са при всеки един човек, че предимно наблягат вечерта на хранене след 9 часа, защото са през деня много заети и градат кариера. Нямат време да закусват, няма време да обядват, нещо хапват на крак и вечерта, като се приберат, спокойно се наяжат и дори успяват и два шоколада да изядат. Добре, ако ядем салата спокойно вечер, било то и в 9-9.30, проблем ли е? Ами то не е проблем, но най-хубавото хранене е между 7 и 7.30 време, за да може тялото да обработи храната. И аз ще дам един детски пример. По този начин ще ме разберат всички. Ако ние работим, 20 работника работят в нашия стомах, за да преработят тази храна, в 7 часа и половина, 8 всичките работници са там, в 9 часа си тръгват почти 15 човека от персонала, остават само 5 и след 9 часа си тръгват и тези 5 човека, остава само пазача нощна смяна, да така, че след 9 часа нататъка не е много добре да консумираме, защото количеството храна не може да бъде преработено така, както ще бъде преработено в 7 часа. По този начин хората могат да си направят сметка какво количество ще изядат храна след 9 или 10 часа. А няма ли значение в колко часа си лягаме? Защото ако си лягаме по-късно, организма все пак има някакво време. Сега, най-правилното време за лягане, това е, разбира се, и учител Дънов го е казал, 2 часа преди полунощ се равняват на 4 часа сън след полунощ, което е най-хубавото нещо, да си лягаме около 10 часа, но аз не знам дали има повече от 2% от българите, които да го правят това нещо. Или ако го правят, те са принудени, защото са от 5 часа на работа, като това са хората от телевизията, които трябва да стават рано и те, разбира се, си лягат, което е добре. Но по никакъв начин не мога да кажа, че това нещо е вредно или не. Ние успяваме да се наспиваме. Вредно е, разбира се, да не си доспиваме. И това течение на времето може да се превърне дори в болесно състояние, ако ние не успяваме да си доспиваме. Много ми се иска да чуя вашето мнение за голямата консумация на лимон, лимонов сок, добавянето му в водата. Може ли да ни навреди това по някакъв начин? Много млади момичета, виждайки отслабването и отслабващия ефект по този начин, се хвърлят на лимонена диета. Така, аз искам да подчертая нещо, че в пъти по-хубаво би било, ако ние алкализираме тази вода чрез сода бикарбонат, малко количество, отколкото лимон. Не е вредно лимона да го слагаме вътре, но е вредно за нещо, което никъде не се пише. И това е за зъбния емайл. Когато ние приемаме количество лимон във вода, то полепва много по зъбния емал и започва да го разгражда. И това е единственото, което е минуса на това нещо, което правят. Ако искат, примерно, да си измият зъбите след това, е едно добро решение или да дъвчат дъвка, но по-доброто решение, разбира се, да си измият зъбите, защото ние много лесно може да разберем, когато започнат да ни скърцат зъбите, те стават малко по-лепкави. Не е добре това нещо да стои. Това е единствения минус. Иначе, нека си пият вода с лимон, ако смятат, че отслабват, но за мен отслабването не е в алкално-киселинната среда и в алкалната диета, а в правилната комбинация на протеини, въглехидрати и мазнини в едно ядене. Една система, която професор Бари Сиърс успява да разработи, наречена зоната. За мен това е най-висшата форма на хранене за отслабване. А най-висшата форма за хранене за здраве, това е алкалната диета, както се казва. Добре, така, понеже така или иначе засегнахме отслабването, пък и в разгара на летния сезон искаме възможно най-бързо да се отървеме от излишните килограми. Какво можем да хапваме? В какво съотношение? Колкото и странно да е, аз ако го кажа в съотношение, хората няма да ме разберат, но ако кажа системата на 40-30-30, по принцип това е
система за 40% въглехидрати, по 30 мазнини и 30 протеини. Това не значи, че колкото протеини изядеме, толкова и мазнини. За да не объркам хората, ще дам един пример в обем количество храна. При една жена нормално да изяде между 6 и 700 грама на едно ядене. Ако е много, разбира се, може да намали на 500. Но това е примерно два домата, една краставица, която е една салата около 500-600 грама. А тези, които ядат месо, разбира се, едно пилешко, да речеме, бутче, с една шепа маслини. Това е една прекрасна храна. Ако, разбира се, успяват и тренират и да изядат допълнително една порция задушени зеленчуци, ако искат да изпият една чаша бяло вино вечерно време, това не е никакъв проблем за организма да преработи това количество храна. Колкото и странно да звучи, това, което ще ви кажа, дори е смешно, но човек може да ослабва между 4 и 5 килограма храна изядена на ден, което ще започне от сутринта до вечерта. Едно стабилно ядене за един мъж е около 1 кг. И много просто ще кажа какво е 1 кг. Ами това са просто 3 домата, една голяма краставица с една плочка сирене или едно парче месо. Това е точно 1 кг. И мисля, че няма мъж, който да не може да изяде това количество хранене. Ами ако ние направим 3 такива хранения по 1 кг, ето ги 3 кг храна. Една дама, разбира се, ако може да се справи с това количество, е добре, но най-правилното е 5 хранения на ден. 3 основни да има закуска, обяд и вечера и 2 леки закуски. Ако живота ни се върти около храненето, може би 5 пъти звучи логично. Ами има хора, при които... При повечето работещи хора се съгласете, че е доста трудно, нали, да гледаме часовника и да... Не, ние не гледаме часовника. Ние знаем, че обядът е между 12 часа и примерно 1:30. И в този диапазон, ако не може да отделиме 5 до 7 минути да се нахраним, най-лесният начин е вместо вие да излизате от студиото и да си търсите храна, да си вземете нещо с вас и дори в гримьорната или в някоя друга стая или така на крак да отворите кутийката, която си носите, да се нахраните. Това е едно от най-хубавите неща, които човек може да направи за здравето си. Добре, аз много ви благодаря за днешният разговор. Диетологът Огнян Симеонов за алкалната диета и куп други полезни неща. В следващите минути ще видите едно видео. Намерихме го на заем от мрежата. Как изглеждат 36 000 кунг-фу ученици и как са постигнали перфектен синхрон. Вижте.
Време е за Клуб Арт. Всичко най-любопитно от света на модата и изкуството идва точно в този момент. За вас го подбра Ивелина Кунчева. Вижте. В рубриката Клуб Арт днес предстои да видите. Фотографът Клаудио Лентини откри изложба с фото си на популярни личности в помощ на деца-аутисти. В благотворителната инициатива се включиха Йоана Драгнева, Вяра Атова, Ангел Ковачев, Лео Бианки, Део и други популярни лица. Преди това обаче ще видите коя е най-ярката модна линия в градската мъжка мода за 2015 година. Да бъдеш шик, да имаш безупречен стил и да си в крак с тенденциите. Това е важна част от успеха. Затова днес ще ви покажем най-ярката модна линия в градската мъжка мода за 2015 година. Една от силните и интересни тенденции е интерпретацията на ретро-лукса от 50-те години. Златната ера се преражда в новия шик на стила Smart Casual, вдъхновен от съвременния вкус и пречупен през модерната геометрия. Андриус разработи цяла колекция в този дух под името Eden Rock. Това са спортно елегантни сака и костюми в леки тонове с прибран силует. В тази линия са също финни блузи, светли панталони и леки якета. Кои са дизайнерските акценти в тази серия? Акцент са шал-яките, пайпингът, обточване на различни детайли, геометричните блокове. Флоралните мотиви се появяват като впечатляващи мащабни образи, използва се фин микродизайн, който стои елегантно и стилно. Актуални са перфорираните материи, които са дискретно прозрачни и много интересни като визия. Какви са водещите цветове и материи в този стил? Водещите са пастелните, меки цветове, розово, циклама, бледо-синьо и бледо-зелено. Използват се също сиво, неви, индиго, червено, беж, циклама, светло-синьо и екрю. Тази оптимистична свежа гама придава нежна елегантност на дрехите и създава приятно настроение. Материите са подходящи за лятото. Лен, памук, деним, високотехнологични комбинации, които са трайни и лесно се поддържат. Какво е предимството на стила Smart Casual? Предимството е това, че е универсален стил, който носи много елегантност и финес, без да е прекалено официален, нито пък прекалено неглиже. Подходящ е за мъжете, които искат да изглеждат перфектно във всяка ситуация. На неформална бизнес среща, а също на партии в свободното време. Този дизайн е допълнен с практичност и удобство. Как
какво ще посъветвате мъжете, които търсят най-доброто за своя гардероб? Да се възползват от концепцията на Andrews Total Look, която гарантира безпогрешен избор, лесно съчетаване на дрехите и завършен стайлинг. Фотографът Клаудио Лентини откри изложба с фото си на популярни личности в помощ на деца аутисти. В благотворителната инициатива се включиха Йоана Драгнева, Вяра Атова, Ангел Ковачев, Деян Славчев Дело, Лео Бианки и други популярни лица, които на драго сърце застанаха пред обектива на фотографа. Целта бе да се съберат средства за подпомагане на сдружение Аутизъм днес. Столична община в лицето на госпожа Фандъкова ни предостави сграда в Горублене, която е в ужасно състояние. От ноември месец до момента набираме средства за ремонта й. Ценното в нея е, че ще се терапевтират 40 деца от аутистичния спектър. И не само това, а че в центъра ще се обучават специалисти по световно наложена терапевтична практика, най-сериозната за работа с деца с аутизъм, приложен поведенчески анализ, който създава мотивация от деца от аутистичния спектър и модифицира поведението им към приемливо. Общо между всички деца от аутистичния спектър е трудната комуникация, проблема с социализацията и поведенческите проблеми. И затова в България, представете си, както има 30 няколко банки, ако няма нито един финансист, също е с децата с аутизъм. Едно на 68 деца се диагностира с аутизъм по световната статистика, по данни на Autism Society в Америка към 2015-та. Миналата година 1 на 88, предната 1 на 110, преди 20 години 1 на 10 000. А в България няма наука, до момента не е имплементирана науката, която да обучава специалисти да работят с деца с аутизъм професионално. Затова е толкова ценна каузата. И това е поредното събитие, което правим за каузата. Днеска вече е сложена оградата на центъра и започва сериозния ремонт. На 14 септември предстои откриването му. И, както казвам, най-ценното е, че в него предстои да се обучават специалисти по най-сериозната световно ложна терапевтична практика. Ръководител на програмата ще е единствената българка, която е завършила в щатите науката и която е създала програмата с нейни преподаватели от Америка, от Колумбийския университет, които ще идват да преподават на нашите специалисти и ще се извършва супервизия върху работата на нашите 15 човек, които ще работят в центъра. Каузата е да събираме среща за децата аутисти, където в община Горублене в момента ще бъде ремонтирана една сграда от общината, където там ще има учебен център, особено за да се обучава кадрите, лекари и специалисти, точно за поправен подход към тези деца. Така че идеята ми дойде миналата година, поради факта, че взимам много известни лица и тези известни лица също имат по-голяма възможност да събират почитатели и съответно после среща за каузата. Кои популярни личности се включиха в тази инициатива? Ако гледаме горе-долу картини как са разположени, има известен готвач италианец Морицо Ферери, Лилиана Ангелова, Ангел Ковачев, Ина Живова, Ева Кикерезова, Йоана Драгнева, която заедно с мене се роди идеята с Йоана Драгнева. После има Вяра Атова. И сега има и Лео Едео. Део е Лео, което заедно, точно когато те снимат клипа, снимахме и заедно и снимки за каузата. Тук са в роля на старски яч, горе-долу едни герои от 70 години. И
тези хора пак са всички активни, защото идеята не беше само да покажем портрети, защото портретите остават тук. Но колкото хората, всички тези хора да станат активни за каузата и в следващите 15 дни тези снимки ще остават тук в продажбата с идеята точно да ги продаваме и да събираме среща. Така че всички тези приятели, хората, известни лица, ще помагат за каузата. Много важно лице точно, което е зад мен, тя е Нанци Карабойчева, което е Мис България 2013, но освен това тя има много голямо сърце и тя веднага откликне. Когато си роди идеята, тя беше просто заедно с мене и после с Йоана Драгнева сме развили идеята заедно. Място, на което снимахме, защото това е едно рибарско селище Дълбургас. Много интересно се засякохме, тъй като заради моите ангажименти и неговите ангажименти много трудно успявахме да намерим ден, в който да съвпаднем и двамата да сме свободни по едно и също време. И в тези пък два дни, в които ние се бяхме говорили, пък валеше страхотен дъжд, нямаше как да направим снимките. След което на мен ми се наложи да отида в Бургас служебно, много спешно, а пък същия този ден трябваше да имаме снимки. Аз му се обадих и му се звъних, му казах, че са ме пратили служебно в Бургас и така, да така ли? И аз съм в Бургас. Искаш ли да направим снимките тук? И аз му казах ми, да, защо не, супер. И всъщност тази фотосесия в 7 часа и 30 минути сутринта е заснета. Да, и е много интересно, както казах, на много колоритно китно рибарско селище. Аз имам познати, чието деца са аутисти, те си водят абсолютно нормален начин на живот. Зависи, разбира се, и степента на заболяване. Аз не го приемам и като заболяване, защото децата са страхотни. За мен са нормални. Даже съм израснала около мен с едно такова дете и за мен те са си абсолютно нормални човешки същества и с най-голямо удоволствие се включвам в тази инициатива. Аз не мога да не призная жеста на Йоана Драгнева, която тя е истински борец в това отношение. Тя също се занимава благотворително с такъв тип деца и по-скоро към нея е тази заслуга. Ние просто сме поканени за да участваме и да снимаме и дори не мога да кажа, че нещо съм направила. Искам и съм много повече да направя и съм говорила с нея, че съм готова на абсолютно всичко. За да може да поне да улесним живота или как да направим техния живот по-достъпен. Продължаваме и след новините. Останете с тях, за да научите всичко най-важно до този час на деня. Вижте и темите, които ще ви покажем след 5. Във всеки следобед с Криси остава да видите. В рубриката Дрес-код с Веселка Кръчунова днес обръщаме внимание на дънките. Вечната модна тенденция. Продължаваме темата за фъншуй в дома и какво не трябва да правим, за да привлечем късмет и благоденствие. На финала на предаването ще разберете повече за първият български фентъзи анимационен сериал. Деси Жаблянова разговаря с неговите създатели. Темите в предаването коментирайте на страницата ни във Facebook.
всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа.